Въоръжен мъж откри огън в кампус на университета на Невада в Лас Вегас, убивайки трима души и ранявайки тежко още един. Стрелецът също е мъртъв. Веднага щом се разбра за стрелбата, властите призоваха за незабавна евакуация на мястото. Много е страшно да се случи такъв инцидент в университет, отворен като този. Плащате пари, за да учите тук. Това са лидерите на утрешния ден. Университетът е дом на повече от 30 000 студенти и се намира на километър и половина от прочутата ивица на Вегас, средоточие на много казина и игрални зали. Трагедията събуди спомени за масовата стрелба през 2017 година, когато въоръжен мъж уби 58 души и рани стотици други, стреляйки от балкона на хотел срещу участници в музикален фестивал. Президентът Джо Байден повтори призива си за забрана на автоматичните оръжия и систематични проверки на миналото на купувачите на оръжия.